Когато говорим за венчанката в православната църква и за венчанието, ние говорим за таинство, както и за всяко друго действие, макар и то да не е много от нещата, които се отслужват, да не са наречени в същността си таинства, те са таинства, защото по време на всяко молитвено последование Светия Дух е този, който извършва даденото действие. Дори когато се молим, ние се молим на Бога и действието е на Светия Дух. Така че венчанието е също едно таинство, което е установено още от самия Спасител, още по времето на апостолите, когато са живели. Знаем, че Исус Христос е бил на една сватба в Кана Галилейска и с това ние казваме, че Той освещава брака. Самият апостол Павел казва, брака е нещо чисто и свято. Така че ясно е, че брака е нещо добро, прекрасно, благословено от Бога. Но думите ни днес ще бъдат за това, че за да премахнем това разбиране за традиция, за обред, за церемония отново, както казахме за кръщението. Така че, говорейки за венчание, трябва човек да се насочи към, може би да се насочим към мисълта, че казва Исус Христос, когато човек се събере с жената, ще бъдат двамата една плът. И това са малко такива, така, могат да бъдат думи трудни за разбиране, как така мъжа и жената ще бъдат двамата едно цяло. Ако ние вярваме в Божието Слово, ако приемаме това, което е казал, това, което е написано в Божието Слово, то ще приемем и сътворението на света и ще знаем, че когато Бог създава човека, Той го създава пръст, след това в Битие пише, но видя Бог, че не е добре за човека да е сам и му създаде помощник на него подобен. Дари на човека сън, взема ребро, направи жената. И тук много често жените са твърди обидени, че са направени от реброто, как така, това е нещо неправило, но в еврейския език думичката, която е използвана за ребро, тя не е част от тялото. Тя не значи, не означава част от тялото. Кост от тялото. Думичката ребро не значи кост, а тя значи част от едно цяло. Тоест, от това цяло е взето част, отделена е част от това цяло. Когато мъже и жената живеят заедно, това цяло се събира. То става едно и децата са израза на това едно цяло. Но не само. Така че самото общуване на мъже и жената, то е вече единство. То би трябвало да бъде единство. Защото, за жалост, горчивия опит на нашия живот показва, че венчават се мъжа и жената, след една година се разделят и не е никакъв проблем. А това не е така. А това не е така. Така че, говорейки за венчанието, говорим за едно велико таинство. Отново. Таинството на единството. Таинството на любовта, разбира се. И когато говорим за любовта, пак искам да напомня думите на апостол Павел, който говори за любовта. В посланието на първото послание до християните от Коринт, до коринтяните, 14 глава, той казва, той изяснява на нас какво е любовта. Казва, любовта е дълготърпелива, любовта всичко търпи, всичко извинява, на всичко хваща вяра. Любовта никога не отпада. Така че ето това е едно много дълбоко разбиране за любовта. Едно разбиране, което много рядко човек, в което човек много рядко иска да вникне. И ако мъжът и жената, встъпвайки в брак, имат това разбиране, тогава тяхният живот е на правилна основа.
Нека да кажа малко няколко думи за външните действия на тайнството венчание, защото за жалост е много по-важно за мъжа и жената, когато се венчават, какво трябва да се донесе, какво трябва да се направи. Това са второстепенни неща, но това са действия, които показват реални други същности, те разкриват нещо. В началото, когато влезат мъжа и жената в храма, се извършва така нареченото обручение. Тоест, слагат се пръстените, обръчите. И много време отделят младоженците да изберат хубави пръстени, златни, добра форма, хубава и прекрасна. Но забравяме защо се слагат тези пръсти. Нека да не смущава никого това, което ще кажа, защото той има наистина голяма духовна стойност и не говорим за подчинение на някого. Защо казвам подчинение? В древност, когато имало робство, на робите са слагали господарите им обеца, т.е. халка, или на носа, или на ухото. Защо? Когато видят такъв човек с обеца или с халка, се знае, че той е нечия собственост. Тези халки, те показват, че аз доброволно отдавам живота си на тази жена, която е до мен. Жената, слагайки халката доброволно на пръста си, тя отдава доброволно живота си на мъжа. Или, пак ще кажем, би трябвало. Разбира се, има ги и другите разбирания за това, че кръга няма начало, няма край, започва живота на двамата, искаме той да не свършва. Има ги всичките другите аналогии. Но аз не случайно казвам това разбиране, тази аналогия, защото в това, което казах преди малко, в думите на апостол Павел, че любовта дълго търпи, тя всичко извинява, на всичко вярва, всичко прощава, всичко изтърпява или претърпява, написано в Новия Завет, това подразбира, че не може в един съвместен живот с една личност, която и да е тя. Не може да няма трудности, да няма изпитания, да няма търкания, да няма разногласия. Всички ние сме отделни личности с отделен характер, с отделен темперамент. И ако няма прошка, взаимна прошка, ако няма желание за прошка, за разбиране на личността, за това да слезем понякога на неговото ниво, тогава и ще стане така нареченото изчерпване на любовта. Обичахме се, вече не се обичаме. Това са така наречените съвременно разбиране за съвместния живот. Това е неправилно. Това е неправилно. Това е използване на личността. Това е желание за угаждане на себе си. Така че православният християнин трябва да е далече от това съзнание. Когато живее с някого, той да ми разбира за всичко и да ми угажда за всичко. Това не е правилен начин на мислене за човека, за личността, мъжа или жената, които искат да стъпят в брак, които искат да извършат в своя живот тайнството венчание. Първата стъпка, казахме, обручението. Влизат младоженците, след обручението се слагат халките, влизат младоженците в храма и започва самото тайнство венчание. В древност това тайнство се извършвало по време на Святата литургия. Младоженците са
присъствали с всички хора по време на службата, наречена Света литургия, на която се претворяват хляба и виното в кръв и тяло Христове, и те приемат в себе си Христос, т.е. причащават се, приемат кръвта Христова, тялото Христово. Днес Таинството венчание е излязло от Светата литургия. Като казвам днес, трябва да се разбира това последните 10 хилядолетия. Е така. Последните 10 столетия. Е така, не хилядолетия. Така че смисълът на венчанието е тези християни, мъже и жената, да се причастят отново. Когато ние се молим за тях, казвайки ние, имам предвид всички присъстващи в храма, защото Таинството венчание не е нещо друго, освен даване на тържествено обещание пред свещеника, пред Бога и пред всички присъстващи наши познати, че ние ще продължим съвместния си живот заедно с тази личност до мен. И разбира се, всички знаем, че трябва вино, трябва хляб, мед не трябва. Това не е необходимо. Една чаша с вино, не две чаши, и една питка с хляб. Като мъже и жената, булката на младоженеца, отпиват от една чаша. Смисъл на тази една чаша е чашата на причастието, от която те са се причащавали. Тоест кръвта и тялото Христово. И днес това е спомен, възпоминание, спомнение за това, че те трябва да са по-често в храма, аз бих казал всяка неделя, когато се извършва Светата литургия, за да могат да приемат Христос в себе си. Дава си хляб, разбира се, което е случай на венчанието, е символ на тялото Христово. Те двамата трябва да се стремят към храма, към причастие. Затова се дават хляба и виното. Има един момент, когато ние обикаляме свещеника и младоженците обикалят около масата, на която са сложени Евангелието, кръста, хляба и чашата с вино. Тогава се пеят няколко песнопения. Едно от тези песнопения е за светите мъченици. Свети мъченици, вие, които добре се подвизахте с подвига на мъченичеството, молете Бога за нас. Тези, които знаят, че се пеят тези песнопения, те знаят защо се пеят. Смисъл на това, че по време на венчание се пее за мъчениците, е, че съпружеският живот е безкръвна жертва. Той е трудност, той е насилие над себе си. Живота на всеки православен християнин е насилие над себе си. Когато човек се съобразява с мнението на другия, в повечето случаи е трудно. В началото на съжителството на мъжа и жената, когато те се обичат, е лесно. Но това лесно свършва, бих казал, след 6-7 месец. При всеки различно, може след 2-та година, слава Богу, може след 10-та година, но разногласията идват и е добре да има желание за прошка, да има желание за разбиране на човека. Казах, че обикаляме около масата. Като смисъл на тази обиколка е, ние вървим, това е нашия път. Семейния път. Ние трябва да устояваме, както мъчениците са устоявали, ние, мъже и жената, трябва да устояват, както са устоявали мъчениците, когато са искали от тях да се отрекат от вярата си в Исус Христос. Когато идват мисли, ох, той е мъж, ме обичаш, вече не ме обича. Тая жена прибеше толкова добра, тя се грижи добре за къщата, а сега вече мислите и са на друго място, трябва да се намеря друга. Когато идват такива мисли,
да ги отхвърляме, да ги слагаме настрани. Точно когато върху хляба кацне муха, ние не свърляме хляба и не купуваме нов, а изгонваме мухата и изяждаме хляба. Тези лоши мисли трябва да са, тези мисли трябва да са точно, да се разбира точно като тази муха, кацнала върху нашето ядене. Обикаляйки върху, около масата, на нея стои Евангелието. Тоест, нашия живот, живота на младоженеца, на булката, на мъже, на жената, трябва да имат основа Божието Слово, Евангелието. Така че, ако само това се знае, мисля си, че е добра основа, и не само добро основа, но достатъчно материал за младоженеца и булката, за да живеят в един съпружески чист живот, в желание за взаимопрошка. И може би още една вметка, защото едно от действията, които понякога предизвикват усмивки, това е когато сложим венците на младоженеца и на булката. Венците, те също имат двойствен смисъл. Един от разбирането за венците е, че за жалост нещо, което днес трудно би могло да се срещне, но със сигурност го има. Това, че мъжът, когато се венчава за жената, той казва: аз друга жена освен теб не съм имал. И този венец е символ на моята девствена чистота. Същото се разбира за жената. Аз друга жена освен тебе не съм имал. Този венец, той е символ на моята девствена чистота. Би трябвало, пак казвам, защото знаем в каква обстановка живеем, знаем за разпуснатостта на така наречения сексуален живот, за свободното разбиране, в кавички свободно, разбира се, защото всички ние знаем от опит, че ако дори ако мъже и жената не са семейни, а са само приятели, и разберем, че някой от тях има друго общение с мъж или с жена, сърцето го боли, то усеща болка. Затова е добре и затова е правилно да живеем според Божието Слово, според това, което казва апостола. Всеки мъж да си има жена. Една. Всяка жена да си има мъж. Той да бъде един. Четеме един текст, който казва: мъжът да се подчинява на жената. И също, усмивки, мъжът поглежда на жената многозначително, т.е. ти трябва да ми се подчиняваш. Но този текст, който би трябвало да знае мъжа, е, че казва Божието Слово: мъжа да пази жената си като зеницата на окото си. Да не падне прашинка в нея. Да не я огорчи с поглед. Да не я огорчи с жест, с дума. Така че пак говорим за взаимна любов, за взаимна прошка. А това става само тогава, когато мъжът, жената знае за това, което е написано в Евангелието, за начина на живот, за който ни казва Исус Христос, апостол.